Или да, Стефане, сега искам най-тежкия качек специално брат ми за братчета и сестричката, специално оригинално Яшек Сел. За най-красивите специално от най-готените родители за своите прекрасни деца, за Красимира, за Елисей и за най-красивата булка. Специално за братчета и сестричката, специално от най-добрата майка и от най-добрия татко. Само печавенге! Айде, Стефане, Маша! От най-добрата майка специално и още 50. Елисей каза специално само ветеняки. За Красимира принцесата специално лично категорично от най-готиния младоженек и от най-добрата сестричка само за младоженците. Айде, Стефане, Маша! Само и кралицаки! Красимираки! И също така, специално от таткото, от бащата специално само пе кралицаки. За най-красивата специално за Красимира и от младоженика. И сега подра специално за Стоян Словенеца. За машината от най-готиния младоженик. Ключека да продължава, Стефане. Само за принцесата. И сега подра специално само за най-красивата дама. За принцеса Красимира. За краси. И мърси. И така са най-добрата майка от дъщеричката специално. Яша. Айде също. Яша. Ха-ха. Айде! Ето е!